бъдещето, поне мен, лично ме успокоява, ако изглежда така. Едно 10-годишно момче правеше компания, и то много подобаваща, в новогодишната нощ на премиера Кирил Петков. Той му съперничеше много добре, като изигра партия шах с него. Това е Данаил Поп Зафиров, който е 7-кратен републикански шампион по шахмат. Нека ги видим сега. Здравейте! В навечерието сме на новата година. Вместо това послание да го правим от кабинета на Министерски съвет, аз избрах да го направя заедно с Данаил. Данаил е само на 10 години, но вече е бил два пъти втори в Европа и един път трети в света по шах. Хора като него всъщност ни дават надежда, че България може да бъде много по-успешна, много по-надежна и всъщност да покажем на света, че можем да сме ние от най-добрите. Каква ти е мечтата? На мен мечтата ми е да бъда сред най-добрите шахматисти в света и да стана гросмайстор. Радвам се, Дани, че започва тази година с теб. Мой ред е, нали? Трябва да внимавам. Браво! Бързо-бързо Данаил се справи с премиера Кирил Петков, а той вече самият е в световния шахматен елит. Сега с 10-годишният Данаил ще ни срещне Мариана Трифонова. Аз не бих искала да играя партия шах с него. Нямам никакви шансове. Марианка, добро утро и за много години. Добро утро за много години. Със сигурност много лесно ще се справи Данаил с мен, но аз бързам да ви го представя. Виждате, това е едно момченце на 10 години. До него е майка му Наталия Танасова. И 10, казвам на 10 години, но той се занимава с шах от 4 годишен. Много ми е интересно обаче, какво въобще ти остана като впечатление от партията шах с премиера Кирил Петков и как се стана така, че точно ти беше човекът, който игра с него в новогодишната нощ? Според мен той игра добре. И второто, което е, че според мен той ме поканил. Голям принос към това, че ме поканил, е, че спечелих последния турнир, на който имаше в България по шах. Добре, когато те поканяха, ти притесни ли се? Не, изобщо не се притесниха. Веднага се успокоих, защото разбрах, че това е голяма възможност за мен е да стана по-известен и да имам повече кораж за турнирите. Със сигурност е така. А какъв противник е Кирил Петков? Колко време продължи партията? Партията продължи не повече от 10 минути. Само? Да. И той горе-долу играеше добре. Има подготовка, така, по твоя преценка? Да, благодаря. По време на игра успяхте ли да размените няколко думи? Говорихте ли си нещо в страни от шаха? Да, успяхме да си кажем нещо. И това е, нали, какво си пожелавам, какъв искам да стана, какво пожелавам на другите хора и какво си пожелавам на себе си. Да, но това е свързано с шаха. Нещо в страни от шаха. А, не. Не сте си говорили. А колко хода напред мислеше ти, когато играеше с премиера все пак? Аз всеки път мисля поне 5 хода напред или повече. А той според теб? Макс 2-3. А значи ти си много по-добър. Така мисля. Не знам за преценката на другите, но аз така мисля, че съм по-добър. А за тези 10 минути, в които сте играли шах, имаше ли момент, в който ти се притесни? Не, защото почти бях сигурен, че ще го бия и така се и случи. Не ти ли беше малко нетипично на нова година, на новогодишните празници, пак да си на един вид турнир? Не ми е странно никога да ходя да играя шах или да ходя на турнир. Защото аз вече съм свикнал 6 години. Добре, след малко пак ще се върна към теб, за да ни разкажеш и за успехите. Искам обаче да попитам и майка ти. Наталия, разбрахме, той е един талант от доста малък. 4 годишен започва да играе шах. Но всъщност, когато чухте за тази покана от премиера, вие като родител какво си помислих?
Значи на първо място се развълнувахме доста. Това е чест за Дани, за всичките му резултати, които е постигнал за момента. И всяко едно от талантливите деца на България би било гордо, че ще може да присъства и да е поканен. Беше ли притеснен? Той каза, че не е бил, но все пак вие като майка как го оценихте отстрани? Имаше доза притеснение, но се отпусна много приятелски и протече цялото събитие. Много приятно беше и той беше щастлив. Най-накрая всичко беше страхотно. Името на Дани е вписано два пъти в европейската ранглиста. Ако правилно се изразявам, вие ще ни разкажете по-детайлно. Да, Дани има доста успехи. Едно от най-големите му постижения е почти година заемаше трето място в световната ранглиста и второ в европейската ранглиста. Два пъти вице-европейски шампион на Европейския съюз. Също така има много постижения, които неговите треньори са допринесли за това нещо. Като заговорихте за треньорите, нека все пак той да ни разкаже кой те подготвя и в условия на пандемия как се случват нещата. Треньора, който ме подготвя е гросмайстър Трайко Недев и Венета Петкова. По време на пандемията аз тренирам с Трайко Недев, защото ние той ми е индивидуален треньор и винаги сме си учили онлайн. Учили сте си онлайн, както и в училище. В кой клас си ти? Аз съм в пети клас. И как се справяш? Как успяваш да съчетаваш шахмат, училище, уроци? Любим предмет кой ти е? На мен аз имам два любими предмета. Математика и български. И най-много това се съчетава училище с шах, защото първо си пиша, нали, свършвам училище, пиша си домашните, защото и в междучасите си пиша домашните и после имам и време за шах. И по колко време на ден отделяш за шах в такъв случай, когато си готов с домашните още в междучасията? По 3-4 часа на ден. На ден не се ли умараш? Е, малко, като седя пред компютъра и уморително, да. Добре, ти си толкова добър, има ли още какво да учиш? Според мен винаги човек има какво да учи, защото няма научен човек, откак се е родил или дори да нам възраст. Дори да е възрастен, няма научен човек на 100%. Добре, де, но аз според мен всеки ход вече е известен. Ти казваш, че мислиш 5-6 хода напред. Какво има толкова да учиш? Ка стратегия или какво? И в шах има още четвъртия ход, вече има над милион комбинации, има над милион вариации, които трябва да се учат и тях. Добре, би ли пробвал някои от тези над милион вариации с друга известна личност? Аз примерно съм играл с гросмайстор Петър Дренчев, играл съм с международен гросмайстор за жени Маргарита Войска, играл съм с Евгений Ерменков и с него според мен е само най-голямото ми постижение, направо съм равенство. И кое име искаш да добавиш в този списък от известни личности с което не си играл все още? Анатолий Карпов или Михаил Ботвинник. О, дано да ти се случи. Разкажи ми колко пъти в годината има турнири по шах? Обикновено, когато нямаше COVID, имаше аз и много, но сега макс около 5-6 имаше за цялата година. Добре, а с риск да се изложа, може ли да разиграем една партия шах? Мисля, че ти трябва да започнеш първи с белите пешки. Така, първия ход и аз съм с пешка. Не знам дали се справям добре. Не можете там. А къде мога? Тук, вероятно. Ох, аз имам много, много имам да уча. Имам много да уча. Само искам да попитам как се справяте, като ходите на турнири? Кой я осигурява въобще? Кой финансира тези непрестанни турнири? Това е един от важните въпроси. Като цяло, ние като родители и частни спонсори. Държавата за сега не ни е помогнала с нищо. Било то тренировки и посещение на турнири. Всичкото се финансира или от нас, или от частни спонсори. При всички тези призови места държавата няма никакъв дял, никаква намеса? Да, за сега нищо. Надяваме се вече с
новата промяна, да се случат и нещата и всичко да бъде по-добре за всички млади таланти, защото те са страшно много за България и се надяваме това да се случи. Как се намират спонсори? Много трудно. Много трудно. Успяваме, но всеки си помага за еднократно за състезание. Такова, в бъдеще, перспектива, не може да правим някакви планове в дългосрочен план за предстоящи турнири. Това, всичкото е обвързано с финансови средства. Имало ли е случаи заради липса на финансови средства Дания да пропусне състезания, турнири? Да, много такива е имало. Просто в чужбина турнирите наистина изискват доста големи средства и ние не можем да си го позволим. Дани, кога ти е следващия турнир? Мисля, че наскоро не се е планувал никакъв турнир. Поне януари. Според мен няма да се планува турнир, но не знам изобщо кога ще ми следващия турнир. А най-важният, който предстои? Не знам никой турнир кога ще предстои, нито нищо, защото заради това COVID се провалиха много големи турнири. Ох, и какво си пожелаваш, като каза COVID? Пожелавам си всички хора в България по света да са здрави и да имаме успешна година и най-вече да сме здрави. Така е, разбира се. Това е най-важното. Наистина най-важно е да сме здрави, да се надяваме, че наистина държавата все пак ще обърне поглед към талантливите деца на България. Аз оставам тук на партия Шах създани. Имам много да уча. Мариана, после тихичко може само да не напишеш колко време от него, да те приключи и да те победи, защото разбрахме, той мисли 5 хода напред. Изгрява звезда, видяхте в лицето на Данаил Поп-Зефиров, на вниманието на спортния министър Радостин Василев. Нека държавата да помогне, за да не пропуска той важни турнири по шах и да стане един ден следващият Веселин Топалов. Стискаме палци, сигурна съм, че отново ще го виждаме в ефира на тази сутрин.